Здравейте, мили хора! Днес се включвам с отговор на един от въпросите, който ми беше зададен, свързан с дали бих могла да споделям манипулативни техники, чрез които да задържите и привлечете партньор. И аз ви казвам, че няма да споделям такъв тип метод и техники. Защо? Защото смятам, че е препълнено с такъв тип информация и аз не искам да манифестирам това. Смятам, че моята мисия е съвсем различна от този тип нездравословни отношения, които да бъдат излъчвани в Вселената. Така и ще ви кажа защо. Защото ние много често, когато започваме да прилагаме такъв тип манипулативни техники, ние заставаме на тази вибрация. И много добре сте чували, че ние сме това, което излъчваме и привличаме това, което излъчваме. Айде малко повече да задълбаваме какво следва, когато прилагаме манипулативни техники. Това, което следва е, че вие ще излучите определена вибрация в Вселената на манипулативност, на игра, на закачка, но не с цел, може да искате да се обвържете с този човек, но целта ще бъде нещо временно, поради това, че като излучите вибрацията, ще почнат да идват такъв тип вибрации към вас обратно. На нездравословни партньори, които имат нужда да излекуват същите травми като нас, като вас. Вследствие, това, което ще получавате, няма да е в никакъв случай позитивно, поради самата вибрация, която вие самите сте излъчили. До тук идва тънката разлика между това да внимаваме какво излъчваме, защото ще го получим. Да внимаваме какво си пожелаваме, защото ще го получим. Манипулацията като цяло е доста елементарно нещо. Ние още от деца по нездравословен начин, за да получим внимание, време и отношение от нашите родители, когато не са ни ги давали по здравословен начин, ние чрез манипулация сме получавали този тип отношения, тъй като децата, знаете, те имат нужда от внимание и когато не бива получавано по нормален, здравословен начин, родителят не дава на детето, детето търси нелогични начини, чрез които да го получи. Дали ще бъде палаво, дали ще се сбие с някого, просто за да може да получи утвърждение от неговият родител, нали, аз те виждам, аз съм тук за теб, аз те чувам, аз те обичам. Така че манипулацията е много елементарно нещо. Не падайте на такава вибрация, не падайте на такова ниво. Когато даден човек прилага манипулации към вас, това може да се разгледа на доста дълбоко ниво и вследствие на полът, който е, това може да предразполага проблем, свързан с ситуации от детството му с бащата или с майката. Много често при мъжете, както и при жените, ние търсим внимание и искаме да получаваме отношение, но вследствие на самите взаимоотношения, които сме имали от нашите родители, ако бащата, например, не е присъствал в детството на момичето, тя ще търси мъж, на който да се доказва, да се показва, да бъде приета, видяна, чута и обичана. Следователно, много би била склонна, само и само за да получи внимание, да прилага манипулация, но може дори да е на неосъзнато ниво, само и само за да бъде одобрена. Ако пък мъжът прилага манипулации към вас, това е доста ясен знак, че е бил неудовлетворен от отношенията на майка си, когато е бил дете и следователно търси майка си в следващите връзки. Този човек, докато не си излекува травмата, то партньорката му никога няма да бъде в позицията на истинска партньорка. Тя ще приема позицията на майка, чрез която той проектира това, което не е получавал от неговата собствена майка. Следователно отношението не би било в никакъв случай здравословно, по-скоро доста токсично. И този цикъл не би бил краен и спрян, докато човекът не излекува травмата си. И не работи най-вече с подсъзнанието си, защото всичко идва от самото подсъзнание и самата вибрация, която излъчва. Това, което аз бих ви посъветвала е да наблюдавате тези техники, да попивате тази информация, но не за да я използвате, а за да се предпазвате. Защото когато сме информирани, ние имаме много по-голяма чувствителност към това, което излъчва другия човек към нас и сме по-склонни да хващаме червените флагове още от началото, преди да загубиме време и енергия в дадената връзка. Затова ви съветвам тези техники, които наблюдавате често, може да ги видите навсякъде, да ги използвате с такава цел, за да се защитите и да се предпазите.
Идеята на това видео по-скоро е да манифестирам обратната му точка, която е свързана да работим с нашето подсъзнание, да го променим, за да спрем да привличаме токсични, нездравословни, манипулативни, лъжливи партньори и да се фокусираме, да си дадем нашият фокус, нашата вибрация да се повиши, да променим тази част от нашето подсъзнание, която привлича тези партньори и вследствие да привлечем един здравословен човек, който наистина да ни кара да се чувстваме добре, без да е нужно да прилагаме техники на манипулация. Някъде ето тук долу ще споделя какво точно имам предвид и какво визирам под манипулативни техники, за да може да ме разберете по-добре.